Здравейте, приятели! Днес сме ви приготвили да ви покажем рецепта за кюфтенца върху сос от печени чушки и домати. Хайде да готвим! За готвянето на кюфтетата ни е необходимо кайма, 2 супени лъжици кисело мляко, една филия хляб, 2 яйца, една глава лук, чубрица, чесън, един настърган картоф, пак пулвер, червен пипер и сол. Което трябва да направим е да прибавим киселото мляко към хляба и да го оставим за 10 минути. Добавяме насипно нарязан лук и чесън. Добавяме си чубрицата, настъргания картоф. Добавяме и накиснатият хляб в кисело мляко. Добавяме и 2 яйца, бак пулвер, половин чайна лъжичка, една лъжичка червен пипер, сол и черен пипер. Умесваме каймата и я прибираме в хладилника за 1 час. Необходимите продукти за соса към кюфтенцата са печени чушки, червена глава лук, домати, скелитки чесън 2, магданоз, оцет, сол, черен пипер, захар и зехтин. В тевичка слагаме лукът, който нарязахме на едро, доматите на половинка, добавяме чесънът, поръсваме с сол, черен пипер, лъжичка захар и слагаме зехтин. Зеленчуците слагаме в загрята фурна и печем за около 20-30 минути до омекване. Време е да направим соса. Изпекохме зеленчуците, обелихме доматите, слагаме всичко в блендер, като използваме и соса, който се е образувал при печенето. Добавяме печените чушки. И магданозът. Добавяме оцета. Добавяме още мъничко сол и после ще го опитаме, ако е необходимо, ще добавим още. И включваме в блендера. Ето така трябва да изглежда и нашият сос. Едро смилени зеленчуците. Преседялата кайма в хладилника оформяме кюфтенца по наша големина, както решим, и ги печем във фурна върху хартия за печене. Приятели, това беше днешната